Кой какви способности би трябвало да има, иска ли пчели да гледа? Зато и ще пея аз. Малко е той, що за него пиша, ала славата му е голяма. Театър най-чудесен ще покажа. С пчелите горди ще ви запозная, с навиците и стремежите им, с техните борби. Пчели и пчелари. Пчелното семейство. Всеки, който за пръв път се запознава с живота на пчелите, изведнъж попада в един фантастичен свят, великолепно организиран, несложен в своето функционално съвършенство и в същото време многолик. Според староегипетската легенда, пчелата излязла от утробата на първия бик, свещения Апис. От тук и името й – Апис мелифилика, пчела медоносна. Семейството на медоносната пчела се състои от около 50-60 хиляди пчели работнички, около 200 търта и една пчела майка. Пчелата работничка, самка, с недоразвити полови органи, има най-голяма заслуга за това, че пчелите са за човека символ на работливостта. Търтеят – пчела-самец. Дълго време пчеларите са смятали, че е чист готованец и безделник. Всъщност той има важна задача – да оплоди майката при брачен полет. Майката, нейната задача през целия живот е да се грижи за продължаването на рода. Пчелите работнички, търтеите и майката представляват организъм, който е способен на живот само в своята целокупност. Пчелата работничка може да преодолее ниските температури само като част от роя, сама би загинала. Търтеите без пчелите не могат да си намерят храна и умират за няколко часа. Роя без майката или с нея, но неоплоден, ще загине. Развитието на пчелата започва с снасяне на яйцето в килийките от пчелата майка. От яйцето се излюпва личинка. Личинката се превръща в какавида. На какавидата вече се наблюдават първите белези, характерни за пчелата. Всеки от членовете на пчелното семейство се излюпва по различно време в килийките. Майката в голяма килийка маточник за 16 дни. Търтеят, търтева килийка, малко по-голяма от тази за пчелата работничка за 24 дни. А пчелите работнички се излюпват за 21 дни. Отделните задачи по време на целия си живот пчелите не изпълняват случайно, а в тясна зависимост от физическото си развитие. Едновременно могат с помощта на устните си жлези да хранят майката и пила. С течение на времето пчеларите забелязали това и си създали различни правила, като започнали да разделят работата на пчелите по дни. Но тази схема на работа всъщност не винаги се спазва от пчелите. Те могат да се приспособяват към природните условия. Когато, например, нектарът в природата е в по-голямо количество, младите пчели излитат много по-рано от кошера, отколкото би следвал. Също така им помага и това, че работят на групи. Току-що излюпените пчели, младите, работят в първия етап от живота си само в кошера. Почистват стените на клетките след излюпването на пчелите. Събират от другите пчели полепналия нектар и правят мед. Хранят с пчелно млечице пилото, което расте с удивителни темпове.
Яйцето първия ден след снасянето. Ларвата 5 дни преди да стане какавида. Само за 8 дни теглото на ларвата се увеличава 1500 пъти. Но това далеч не е цялата работа, която извършват младите пчели. Те още складират прашеца, основна храна за изхранването на пилото. Изграждат нови килийки, където майката да може да полага яйцата, а пчелите меда. Проветряват кошера, за да поддържат в него постоянно оптимална температура около 35 градуса. Пазят да не влязат различни приятели. Около 20-я ден от своя живот, младите пчели започват да летят и да носят в кошера нектар и прашец. При хубаво време излитат до 10 пъти дневно. За да напълнят медните си турбички, трябва да посетят около 1000 цвята. Количеството на нектара или прашеца, което пчелата може да отнесе, се равнява на 3/4 от теглото й. Животът на летящите пчели по време на усилна работа не е дълъг, около 6 седмици. От усилната работа тялото на пчелата почернява, крилата й се разцепват и пчелата умира от претоварване. Функционалността на пчелата е следствие от строежа на нейното тяло. Кое, например, позволява на пчелата да върви по гладка повърхност? На ходилата си има 3 малки членения и една кука. В куката се намира жлеза, която изпуска леплива течност, която дава възможност на пчелата да пълзи по стъкло. Така изглежда оголемената кука и косъмчетата между члененията на краката под микроскоп. Майката се появява на бял свят благодарение на острите си челюсти. Това са челюстите, увеличени 1000 пъти. С пипалото си оглежда света. Увеличеното пипало. Зрението при пчелата има по-важна функция от контакта. Пчелата иска да излезе навън, иска да лети след слънцето. Пчелата работничка има 2 вида очи, прости и сложни. Сложното око има 4000 фасети. При 6000 пъти увеличение на окото виждаме не само фасетите, но и власинките, които пазят самото око от зрънцата на прашеца. Как всъщност виждат цветовете на цветята? Цветното виждане на пчелата е изследвано в лабиринт, в който проникват светлинни лъчи през цветни филтри. След статистическата обработка, цветното виждане на пчелите изглежда така. Оранжево и червено не възприема. Най-притегателно за нея е ултравиолетовото излъчване, което ние въобще не възприемаме. После е виолетовото и жълто-зеленото. Предполагаме, че пчелите виждат света в по-виолетов оттенък от нас. В недалечно време се отдаде възможност да се отдели вещество, така нареченият феромон, който служи за сигнална система в роя. Достатъчно е само да се натрие с това вещество кожата и пчелите веднага променят държанието си.
Не нападат ръката, която държи клетката с пчелата майка, която излъчва това вещество. И макар изследванията на феромона да са съвсем в началото, бе възможно да се идентифицират. Сексуален феромон, знак за тревога, познавателен и знак за сбор. Например, в периода на роене действа феромона за сбор. Пчелата майка го излъчва от жлезата, намираща се в челюстите. По силната миризма на феромона от пчелата майка, роякът бързо се ориентира и се събира около нея. Образуват грозд, рой, който остава да виси на дървото около нея. Ако пчеларят не свали роят от дървото, пчелите започват да правят пити на клоните или се намират укритие в кухината на някое дърво. Роенето е естествен начин за разделяне на кошера на две части. Едната част с младата майка остава в кошера, а другата част с старата майка излита навън. Друг пример за действието на феромона. Въпреки че роякът е свален от клона, пчелите продължават да налитат на него. Привлича ги миризмата, която е останала след майката по дървото. Но пчелите бързо разбират своята грешка и се преместват след майката. Друг феромон – майчина плът. Внимание! Не бива да го бъркаме с майчиното млечице. Той се излъчва на повърхността на тялото на майката. Пчелите я облизват и така предават феромона на своите дружки. Секретът се разпространява по всички пчели и въздейства на държанието им. Феромонът за тревога дава сигнал за опасност. Пчелите се бранят с жилата си. Когато пчелата забуде жилото си, извитите зъбчета се захващат за кожата, жилото се забива само в раната и впръсква отрова. В същото време се излъчва и дразнеща миризма от жлезата на жилото. Феромон за тревога. Понякога това е причината, поради която пчелите се нахвърлят върху човека. Една от най-интересните страници в живота на пчелите е контакта между тях. Летящата пчела, която е намерила нектар, се връща в кошера и го предлага на другарките си. Когато възбуди тяхното внимание, започва да танцува. С танца си дава три важни информации. Мястото, където е намерила нектара, качеството и неговото количество. Колкото източникът на нектара е по-богат, толкова танца е по-темпераментен. Ако източникът на нектар е до 100 метра от кошера, то танцът е в кръг. А ако е на по-голямо разстояние, танцът прилича на осморка, както виждаме на нашите кадри. Така изглежда танцът на схема. При танца по осморка, пчелата трепва и издава специфичен звук, който нейните дружки възприемат. Разстоянието пчелата измерва по количеството нектар, изразходвано по време на полета. Затова пчела, която е летяла натоварена с нектар срещу вятъра, съобщава за по-голямо разстояние, отколкото пчелата, която е летяла по него. Пчелата помни и аромата. Намери ли летящата пчела източник на нектар, обозначава цвета с секрет от жлезата си, за да може при друг полет да го намери по-лесно. За изучаване на танца на пчелите, професор Фриш е отдал целия си живот и за своето откритие през 1973 година бил награден с Нобелова награда. Отдало му се да пооткрехне една от най-големите тайни в живота на пчелите – техният танц, т.е. тяхната реч. Научно изследване на пчелите започна едва през 70-те години и затова още много причини за тяхното поведение не са ни напълно известни. Не бе отдавна време
начин на живот приписвахме своите човешки измерения. По правило, тогава, когато някое явление не можехме да се обясним. Едно от тези явления, например, е прогонването на търтеите. С настъпването на есента, рефлексът за размножаване в кошера намалява. Самците на практика са непотребни и пчелите ги гонят навън. Тогава търтеите загиват. Ако започнем да сравняваме обществото на пчелите с това на хората, то такова отношение към търтеите ще ни прилича на излишна жестокост. Но ако осъзнаем, че смисъла на пчелното общество е само и най-вече да оцелее и преживее вида, тогава ще разберем практичността на прогонването на търтеите. Също така да не се поддаваме и на друга илюзия, така наречената грижа за майката пчела. И тук цялата и безкрайна грижа на пчелите за майката пчела е продиктувана от изискването да преживее рода. И когато днес проникваме в тайните на пчелното общество, без поверие и илюзии, това не ни освобождава от очудването за съвършенната дейност в организацията на пчелното общество. Очудват ни фантастичните свойства, с които природата е надарила пчелите в процеса на развитие. Римският поет Вергилий е написал преди 2000 години хол от почит за пчелното общество на красивия език на своето време. И макар на пчелите, че даде некратък път в живота, безсмъртен е техният род. Защото извора на живота прониква във всичко. В земята и в простора морски, и в цялото високо небе. Филмът е подготвен за излъчване от главна редакция Кръгозор. Царица над делото бди, наоколо в почуда целия рой стои и съпровождат я гъсти редици. Додето царицата живее, всички имат мисъл една. Но умрели, единството рухва. А меда от пчелите с труд събирам, те сами ще разграбят. Пчели и пчелари. Пчелата майка. Още в маточника, пчелата майка дава знак, че ще излезе. Пчелата майка, продължителка на рода. Нейната задача в живота е да снася яйца, но преди това трябва да бъде оплодена. А тук е търтея. До времето на брачния полет се храни с мед и така се подготвя за единствената си задача – да оплоди майката. За любенето при пчелите поета Маурик Метерлинг пише: майката отлита като стрела в безпокойно кръжене към небето, там където не ще се издигне нито една пчела за цялото време на своя живот. В далечината, около цветовете, самците поемат от магическия аромат и се стрелват след нея.
Роякът от самци оредява. Слабите и по-старите се предават. Само най-силният избранник стига до нея и я обгръща. Прегръдката става действителност. Крилата се отпускат и ранено от сватбения блясък, тялото на търтея се върти и пада в пропаст. В този романтичен поглед на пчелното любене има ред точни наблюдения, но и грешки. Изследванията в последно време показаха, че майката се опложда с повече търтеи и че оплождането става под така наречения сбор на търтеите. Това бе установено, като се наблюдаваха рои търтеи на точно ограничено място в природата. Как се търси такова сборище? На балон с конец се закрепя клетка с пчелата майка и се пуска на височина около 30 метра. С балона се отдалечаваме от пчелина във все по-широки кръгове. Когато се появи първият търтей около клетката, това значи, че майката е над сборището. Раздразнените търтеи се блъскат в клетката, при което издават характерни звуци. Така не се държат на никое друго място. Сборището на търтеите винаги остава на едно и също място. При това търтеите всяка година са нови. Следователно не биха могли да си предават информация и въпреки това намират сборището. Защо до сега не е обяснено? Към майката търтеите се ориентират чрез зрение и по-силна миризма, сексуалния феромон, който майката излъчва от жлезите в нейните челюсти. Миризмата за търтеите е толкова притегателна, че налитат на нея и когато падне на земята. При опита да заснемем самото оплождане, майката беше завързана под крилетената на конец. Но до оплождане не се стигна. И така, незначителната намеса стана важна преграда. Брачният полет в живота на пчелите е важно събитие и изисква най-добри условия. Би трябвало да бъде слънчев ден и най-малко 20 градуса. При по-ниски температури полета не се осъществява. Майката се опложда от няколко търтея и по този начин се запасява със сперма за целия си живот. След оплождането, търтеите загиват. Контролът над оплождането на майката сред природата е невъзможен. Затова в племенното отглеждане все повече се използва инсеминация на майката. Това е единствения начин за абсолютен контрол на оплождането на пчелите. Целта на тази работа е да се селекционират пчели, които да дават много мед, да са спокойни при манипулация и малко да се роят. За нормалната пчеларска практика инсеминацията е все още доста сложна и за това остава отглеждането на естествено оплодени майки. Повечето пчелари знаят, че само качествената майка може да гарантира качествен рояк. Всяка година у нас е необходимо да се отгледат около 300 000 майки. Начините за отглеждане на майките са много. Един от тях е контролираното производство.
Пчеларят най-напред си приготвя основата на майчините кирийки от восък или от пластмаса. На дъното слага майчино млечице. От най-продуктивните кошери избира прясно излюпени ларви и ги пренася в майчиния маточник. От тези ларви при нормално хранене биха излезли само пчели работнички. Но след интензивно хранене с майчино млечице до 15 пъти на час от тях се излюпват майки. На петия ден ларвите престават да се хранят и се завиват. Пчеларят ги отнася в термостата, където се поддържа подходяща температура. За да не се избиват майките при излюпването, отделните клетки се ограждат с мрежа. Майката се излюпва на 16-я ден след полагането на яйцето. А това ще стане при положение, че пчеларят не е отделил майките в техните килийки. Майката, която първа се излюпва, убива останалите майки в маточниците. А как излюпената майка познава, че другите не са се излюпили? В неизлюпените маточници майките издават определен звук, напомнящ квакане и туткане. Излюпената майка тутка, а неизлюпената квака. По този звук излюпената майка разбира, че нейните съпернички все още не са се излюпили. Намира маточниците по питата и ги убива. После новоизлюпената майка разкъсва маточника. Излюпената пчела майка не може веднага да бъде сложена в кошера, защото не е оплодена. Затова се поставя в малък кошер, откъдето излиза за брачен полет. В малкия кошер трябва да има достатъчно храна за пчелите, които се грижат за майката и строят малки пити. Пчелите преди да се поместят в малкия кошер се зашеметяват, за да се манипулира по-лесно с тях. Когато се пробудят след няколко минути от наркозата, майката е между тях. За 10 дни питите са изградени, а майката след брачния полет започва да полага яйца. Това е знак за пчеларя, че може да я сложи в кошера. Полага я в клетка и я бележи с боя. Според различните бои може да се контролира възрастта на майката, а и по-лесно се търси върху питата. Инсеминираната майка, при която е гарантиран контрола на отлождането, се преглежда преди да бъде изпратена, дали не е носител на някаква зараза. Тези майки, които по правило имат отлични качества, са 3 пъти по-скъпи от майките, отгледани в природата.
Всяка майка от майчините станции за отглеждане има личен паспорт. Когато пчеларят получи пчелата, може веднага да я сложи в кошера. Но пчелите не биха я приели. Най-разпространено и най-безопасно е вкарването на пчелата в клетка. Клетката е запушена с захарно медено тесто. И докато пчелите го изядат, свикват с миризмата на майката и я освобождават от клетката. Ако майката се пусне без мерки за безопасност, ще започне да се лута в новото за нея пространство, от което другите пчели ще разберат, че е чужда. Ако пчеларят не й помогне, ще бъде убита. Майката се опойва с въглероден окис и се маже с мед. С това, че не се движи върху питата, не предизвиква агресивност у пчелите. Те облизват меда от майката и така приемат миризмата й. А след това настъпва онзи момент, за който майката се е родила. Снасянето на яйцата. В момента на най-голямо развитие на кошера снася около 3000 яйца на ден, което е приблизително 2 пъти нейното тегло. За целия си живот може да снесе около 1 милион яйца. Всички плодоносни дни от своя живот майката посвещава без остатък на своето поколение. Да бъде съдържателка и продължителка на рода. Апис мелифика, пчела медоносна. От главна редакция Кръгозор. И пчели се отдават на работа на лято и складират усилното и що намерят за обща полза. Пчеличката събира от красивите цветя плода, за рода се грижи и за младите пчели. И от пресен восък пити прави, и мед лепкав в тях поставя. Има мир за всички общ. Има работа за всички. Пчели и пчелари. Пчелите в природата. За задачата си на опрашител, пчелата е и съответно устроена. На нейното фино окосмено тяло добре полепват микроскопичните зранца на прашеца. Но и зранцата на прашеца са приспособени добре. Имат различни остри израстъци и кукички и са лепливи. От тях десетки хиляди се захващат за тялото на пчелата.
Пчелата слага прашеца от цветята в кошничката на задните си крака. На забавените кадри се опитахме да запечатаме събирането на прашеца. Когато пчелата оставя този товар на питата, младите пчели го вкарват в килийките. Отделните слоеве се заливат с мед. Тъй като в килийките протича ферментация, пчелата я пълни до 3/4 и не я запечатва. Пчелата храни пилото с прашец. Затова при оставянето на прашеца върху питата, тя има определено място до килийката с пилото. Ако в природата прашеца е предостатъчно, някои пчелари го събират от пчелите с така наречения прашецоуловител. По този начин се създават запаси за през зимата. Едно пчелно семейство употребява около 40 кг прашец годишно. Прашецът съдържа минерални елементи, витамини и е главна храна за пчелите. За пчелите най-хранителен е прашеца от ива и горски орех. Ползата от пчелите като опрашители днес е по-голяма, отколкото от техните продукти. Тази способност на пчелите се използва все повече от земеделците. Пчелите им помагат за увеличаване на реколтата на някои земеделски сортове. В центровете за пчелно опрашване преобладава подвижното пчеларство. В най-голямото пчелно стопанство в държавния имот Тахов пътуват всяка година 3000 пакетни рояка от овощните градини, на полето с рапица, в гората и на ливадите с детелина. При такава концентрация на рояци не е възможно да се работи по традиционния начин. Преместването се механизира. Трябва да се приспособяват двойни кошери. Подвижното пчеларство си намира път все по-широко и между дребните стопани. Строят се различни ремаркета, с които се пътува за паша, а също така и кошери на колела. Градините предлагат първата богата реколта, която има решително значение за развитието на пчелите. С доброто опрашване пчелите определят не само количеството, но и качеството на реколтата. При хубаво време пчелата излита за храна до 10 пъти на ден и посещава около 700 цвята. Един пчелен кошер опрашва за един ден 10 милиона цвята. След прецъфтяването на овощните дървета, кошерите пътуват за рапица. Тази важна култура доставя семена за производството на олио. В днешно време усилията на облагородителната и изследователска работа е да се повиши добива и да се разшири най-плодоносния сорт. Един от пътищата е да се отгледа такъв сорт рапица, че нектарът му да е много сладък за пчелите, което ще гарантира качествено опрашване и висок добив на семена.
Пчелите заедно с останалите животни в природата образуват общество. В него взаимоотношенията се определят от надпреварата за храна и бой на живот и смърт. И пчелата има ред неприятели. Тя служи за храна на ред животни и паяци. При експерименталното наблюдение, един паек кръстоносец погълна за 8 дни 67 пчели. Гъсеницата не е опасна за пчелите. Пчелите добре знаят какво да направят, когато тя случайно попадне при тях. Гъсениците на восъчния молец представляват истинска опасност. Могат да направят питите на смес от пъшкули и фекали, обити в паяшина. Пеперудата на восъчния молец снася в килийките на питите до 400 яйца. След 5 дни се излюпват подвижни и гладни гъсеници, които прояждат питата и нанасят зараза. Потомството на една самка употребява половин килограм вощина. Възрастната пчела, но и плода, могат да се разболеят от ред болести. Една от най-разпространените болести по пчелите у нас е воротозата. Болестта се разнася с храната. Най-голямо значение при борбата с тази болест има грижливото боравене с пчелите. Здравите и силни пчелни семейства не се подават така лесно на различните болести, което е най-добрата профилактика срещу различните болести по тях. Кърлежът, пчелната въшка, е опасен вредител. Храни се с кръвта на пчелите, като ги набожда през гърдите. Едно от най-опасните болести е американския гнилец, мор по пчелното пило. У нас за щастие се наблюдава много рядко. Мора се разпространява от самите пчели по време на хранене на пилото. В тялото на ларвата се размножават спори, които я превръщат в лепкава маса. Кошерът, питите и пчелите трябва да бъдат изгорени. Между големите парадокси на нашето време е и това, че човек, който пази пчелите от разни болести и вредители, е и един от най-големите им унищожители. Химикалите против вредните насекоми всъщност не унищожават само тях, но и пчелите. Същия ефект имат и хербицидите против плевелите. Изследователите се стремят да открият такъв препарат, който да унищожава вредните насекоми и плевелите и който да не вреди на пчелите. У нас годишно от тези препарати загиват около 20 000 пчелни семейства.
Но не става дума само за пчелите. Последните изследвания показват, че там, където не може да живее пчелата, там е нездравословно и за човека. Затова е необходимо много внимателно да обмисляме всяка своя намеса в живия организъм на природата, за да не навредим непоправимо на други части от природата, за да не се прояви негативно намесата, която в момента ни се струва и успешна, за да не си отравяме водата, която пием, въздухът, който дишаме и храната, която ядем. Природата не ни е потребна само за полза, но и за красота, защото потребността от красивото е нашата човешка същност. Филмът е подготвен за излъчване от главна редакция Крагозор. Най-напред забита на пчелите завет да намеря, ветровете до него да не стигат, че кошера макар и малък отвор има, от мраз през зимата медът ще се втвърди. Във вътрешността на кошера пчелите градят залепени клетки. Пчели и пчелари. Как живее пчелата? Колко радост доставя на пчеларя момента, когато мисли за това, че пчелите са презимували и започват да градят. С градежа на питата се проявява вътрешният ред, здравето и силата на пчелното семейство. Точността на архитектурата на пчелите била възпявана от лаици учени още от стари времена. Апус Александрийски предполагал, че пчелите са надарени с особено усещане на геометрията. Славният чешки астроном Ян Кеплер изучавал пчелното строителство при търсенето на геометрични зависимости в пространството. Чрез измерване било установено, че шестстранните кирийки дават възможност на пчелите при минимална употреба на восък да създадат оптимално пространство за ларвите. Килийките са в две големини – за работнички и за търтеи. Пчелното творение не е само люлка за пилото, но служи за складиране запасите от мед и прашец. Това става по най-точни правила. В горната част на питата се намира меда, в долната прашеца, а в центъра, където е най-топло, се намира пилото. Бита на пчелите наглед е нещо обикновено, но на човек са му били необходими столетия, за да проникне до него. На рисунките по пещерите е показано как човек събирал мед от хралупите по дърветата. Старите египтяни гледали пчелите в глинени тръби. Появата на горското пчеларство датира от памти века. Човек овладявал всичко, каквото било близко около неговия дом и му носило прехрана. Начинът на гледане на пчели бил следния. Просто изтръгвал питите от хралупите. По този начин обикновено разгонвал пчелното семейство. Докато първобитният човек пчелар пренесе хралупите от дървото, в които живеят пчелите, изминало много време. Как пчелите се заселили в първите кошери, показва опита с стъклените цилиндри.
Най-напред изграждат прегради, за да могат да градят питите при оптимална топлина. Започват от тавана. Питите имат форма на сърце. Междината от пита до пита трябва да бъде такава, че пчелите да могат да работят гръб в гръб. Още при недоизградени пити започва носенето на нектар и майката започва да снася яйцата. Първата стъпка към истинското отглеждане на пчелите било така нареченото брътничество. Брътниците изразвали от питите в халупата само половината, за да могат пчелите да ги дострояват. Добива на мед бил много нисък. Според запазени сведения, един рояк давал по 1 килограм мед на ден. Най-голям неприятел на пчеларите и пчелите в онези дни била мечката. С биене на тъпън тогавашните пчелари се опитвали да примамят рояка да се установи в халупата на някое дърво. Тогава пчелните убежища започнали да имат форма наподобяваща дърво. В местата с по-малко гори пчелите се отглеждали в сламени кошерини. В подкрепа на пчеларството в 70-те години на 18 век Мария Терезия издала няколко патента. Развитието на пчеларството носило със себе си и по-дълбоки познания за живота на пчелите, а оттам и по-добро отношение към пчелите, отколкото това на първобитния пчелар. Този факт се проявил и в това, че пчеларите започнали да украсяват кошерите. При украсата на кошерите се е изявил и естествения стремеж да се отличат от останалите. С пчели се занимавам вече 40 години и такива кошери като моите трудно можеш да намериш, защото си ги правя сам, с дивни резби по тях. Ту монах, ту човек с огромни мустаци, ту турчин и една мечка. Тези паметници на народното изкуство в Чехословакия се събират и реставрират. В Музея на земеделието в замък Кочина се намира една от най-значимите пчеларски експозиции в Европа. Голям напредък в пчеларството било изработването на рамковите кошери. Вътрешното разпределение всъщност не се отличавало от старите тръвни. Тук също така се налагало питите да се изтъргват. Все още ставало въпрос за естествено строителство на пчелите, което било практикувано хилядолетия наред без намесата на човека. Горския Ян Виндер от Морава и полякът Ян Зевзон стигнали до мисълта, че могат да поставят дъщици в кошера. Това бил напредък, но питите пък трябвало да се изтръгват по краищата.
Едва руснака Петър Иванович Прокопов и немеца Август Верлент слагат началото на модерното пчеларство с изобретението на рамката. Пчеларите могли по желание да вадят питите от кошера и да ги слагат. На тази основа възникнало голямо разнообразие от кошери. Споровете кой тип кошер е най-добър за пчеларството се води и до днес. Всъщност става дума за това да бъде кошера най-удобен за пчелите, да ги пази от студа, да се проветрява добре, да е достатъчно голям, за да дава възможност на пчеларите най-добре да се грижат за пчелното семейство. Днес кошера има две основни части – плодник и магазин. В магазина пчелите правят мед. Плодника е отделен от магазина с майкоотделителна мрежа, през която могат да преминат само пчелите работнички. Майката не може да премине през решетката, да снася яйца в килийките, така че те се пълнят само с мед. В последно време все повече се преместват пчелите и се използват различни видове разглобяеми кошери. Това са обикновени кошери с отделителни елементи с добра топлинна изолация. Пчелари има възможност да увеличава вътрешния обем на кошера без да смущава пчелите, което е много важно при богата реколта. Пластмасата все повече се разпростира и в пчеларството. Елементите от полистирол са леки, евтини и имат добри изолационни качества. Заедно с кошера се модернизират и пчеларските инструменти. Центрофугата, вилицата, клещите, цепките и други. Пушалки от глина до съвременните мехови. Всички имат малко или повече една задача – да въздействат на инстинкта на пчелите. Пчелите реагират на дима така, както се реагирали много отдавна на пожара. Струва им се, че трябва да напуснат кошера, хвърлят се на запасите от мед и така дават възможност на пчеларите да работят необезпокоявани. Булото предпазва пчеларя от пчелните жила. Търтеоловка. Някои пчелари предполагат, че търтиите са излишни на рояка и ги изхвърлят. Транспортни клетки за пренасяне на майки. Франтишек Вогъл и неговият първи метален лист за восъчна основа спестил на пчелите работата по изграждането на питата. Изработват се и от дърво и от цимент. Днес основата е задължителна за всеки пчелар. Първи демонстрирал центрофугата чеха Франтишек Хрушка на конгреса на пчеларите в Бърно
1865 година. До изобретението на центрофугата при извличането на меда питите се пресовали и по този начин и унищожавали. Центрофугата дава възможност да се добива мед и при това да се запазват питите. Тъй като пчеларите винаги са били изобретателен народ, възникнали различни модификации центрофуги. С горно движение, еднорамкови, двурамкови, шесторамкови. И накрая електрически центрофуги с 56 рамки. Върху развитието на кошерите, пчеларските инструменти и пчелините се отразява и развитието на пчеларя от обикновен събирач на мед, чак до помощник и пазител на пчелите. Пчеларството е една от човешките дейности, при която на човек му се удава да съчетае материалните си и духовни потребности. Той не измерва ползата от своята работа само с получения мед, но си запазва и искреното отношение към природата. Филмът е подготвен за излъчване от главна редакция Крагозор.